Вкъщи децата много обичат сурови бомбони с плодове и ядки, но да се купуват такива всеки ден за 4-членно семейство може да излезе стотици левове. Ето защо си направих над 600 грама сурови бомбони за под 15 лева вкъщи. И напред в голяма купа прибавих 300 грама форми, които са сред най-богатите на антиоксиданти и сушени плодове. Към тях добавих кашу, богато на мононенаситени мазнини и магнези, както и ленено семе и чия, растителен източник на омега-3 и фибри. Накрая и малко сушени череши за разкош и умесих тесто, което разделих на две части. Едната част направих шоколадова, като добавих какао и мака енергия на Аквасорс, която допълнително повишава адаптогенния и енергизиращ ефект на бомбоните. Комбинацията от мака, ашваганда, корицепс, женшен, дамяна и готокола подпомага физическата издръжливост, концентрацията и хормоналния баланс. Другите бомбони направих с кокосови стърготини. Получиха се 20 бомбона, всеки по 30 грама, като един бомбон е богат на магнезий, фосфор, мед, манган и витамин Е. Да не забравяме, че бомбоните имат висока енергийна плътност и е добре да се консумират в малки количества, например по един бомбон дневно вместо нещо сладко от магазина. Необходимите продукти и точна хранителна стойност ще видите в коментарите. Ако видеото ви е било полезно, харесайте го и ни последвайте, за да ни подкрепите.